Здравейте! Ето това са миналичните зайчета. Имах доста, но ми ги откраднаха заедно с един куфар с мартиници миналата година. Една жена ми попита за тях в пазар БГ за зайците. И аз ги взех с мене, като излизах да продавам. И като се прибирах, бях много уморена, оставих куфара във входа, а входа се заключва. Но камери не служили при санирането и някой се възползвал и ми откраднал куфара заедно с всичките ми мартиници и зайчетата. Добре, че поне си взех шушоните. Викам да си ги снимам, да си ги кача в базара. И така успях поне тях да спася. И тази година 2023 е китайската година на зайка и фактически са ми останали тези зайци, а други няма смисъл да плета, защото не мога да излизам, тази зима се разболях, не мога още да се излекувам. Вчера доктора ми изписа без да ме прегледа. Казах му някои симптоми на грипа и той веднага драсна там. Лекарства, които струват 54 лева, мерси, няма да ги взимам. Ще продължавам с бабините лекарства. Защото имам и други лекарства да купувам. И така, показвам ви зайчета, а ви говоря за болести. Между другото, ми изгоря и камерата на смартфона и сега в момента правя видеото на друга камера, от която пък трябва да ги прехвърлям на компютъра. А това манипулация още не съм я освоила, но поне да направя видеята, пък оттам нататък и това трябва да освоявам. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте и станете YouTube абонат на YouTube каналите ми Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. До нови срещи!